Трета международна ядрена конференция ще се проведе в София тази седмица. Тя е посветена на декарбонизацията и новите ядрени мощности. За новините в аванс сега ще разберем от Иван Хиновски от Българският енергиен и минен форум, които са организаторите. И здравейте! Здравейте, благодаря за поканата. Всъщност акцента е ядрените мощности. Натам се е запътила и България със 7 и 8 блок на АЕЦ Козлодуй. Да започнем преди конференцията да ви питам за това. Докъде стигнахме с АЕЦ Козлодуй и новите мощности? Новите мощности, излезна информация, че в петък е пуснат конкурс за главният контрактор, доставка на оборудване, строителство, и пуска в експлоатация, така наречен EPC контрактор, за който ще кандидатстват, очакваме голям интерес от световни компании, но той е конкурс за изготвянето на кратка листа за строители. Това е също главният играч в проекта, след което ще бъде направена кратка листа и ще се иска от тях финансови оферти, всеки един по-отделно. Тогава е най-важното за България. Това е фазата, е много важна. Това е, бих казал, водоразделния камък, че проектът започва. До сега имаше намерения, обсъждания, коментари за, против. Сега обаче вече се вижда, че започваме сериозно. 2033 е срока. Ще успеем ли да се вместим в него? Теоретично да, но се изисква изключително правилно планиране, задълбочено обсъждане на всички възможности и най-важното да се опитаме да избегнем всички пречки, които ще бъдат от много страни. Аз лично очаквам обжалване на търгове. И това ще забави процедурата. Това ще забави. Според мен очаквам. Аз лично очаквам, че няма да спазим 33-та година. Заместник енергийният комисар ще бъде на конференцията, която в София ще проведете. Да. Всъщност от него какво трябва да чуем? Идва господин Гариба, който е директор на Евратом. От него ще чуем какви условия България трябва да отговори. Имайте предвид, че това не е прост проект. Тоест, започваш да строиш нещо, имаш пари, почваш. България трябва да отговори на редица нови критерии за, към тези мощности, свързани не само с безопасността, ами с конкурентоспособността, икономическата независимост и конкурентоспособност. И най-важното е да докажем явна схема за обработване, за манипулиране с радиоактивните отпадъци и с отработеното ядрено гориво. Тоест трябва да имаме ясна стратегия и доказана с графици, срокове и финансиране, че ще изпълним тази стратегия. Къде ще се складира отработеното гориво? На първо време във всички централи в целия свят складират на площадката. То не е такива огромни количества. На площадката те се наричат временни хранилища. И след отлежаване известно време, когато спада неговата активност, всяка страна предлага различни подходи. Финландия предлага подземно съхранение. В България също се разглежда варианта за подземно съхранение след хикс години. Но трябва да бъде изготвен проект, да се избере площадка и така нататък. Казахте, че не сте оптимист за 2033, че ще спазим този срок. Обаче, в същото време, мариците трябва да бъдат затворени, а вече внасяме ток. Това ще ни постави в една много трудна ситуация след години. Така ли? Да, така е. Ако не спазиме срока 2033 година, разчетите показват, че ние на даден период, след спиране, особено след извеждането на нашите въглищни централи, т.е. техното самоизвеждане, нека да кажа това категорично, те са работоспособни и функционални, но на пазара не се конкурират и вместо тях на нашия пазар влизат по-евтини производители на електроенергия. Тоест, възобновяеми и газови централи, които имат по-малки емисии. Високата цена на въглеродните емисии прави нашите топлодиски тецове неконкурентоспособни. И за това ни трябват ядрени мощности. Да, защото те са всъщност декарбонизирано производство. Тоест, няма емисии на вредни газове в околната среда при тяхната работа. Всъщност обаче, новите два блока, които някога, да речем, ще станат 2033 и 36-та, нали, така, да, 3 години разлика, те ще успеят ли да компенсират въглищните централи? Да, като си има предвид, че всъщност те ще влязат в един период, в който ще има различни технологии, различни от конвенционалните, очакваме да влязат и водородни технологии, и по-ефективни ВЕИ-та. Смятам, че ние няма да имаме дефицит. Тоест, те ще ни стигнат. Разбира се,
Отчита се и факта, че ще влезат нови ядрени технологии, така наречените малки модулни реактори, които са много, много ефективни, тъй като те предлагат комбинирано производство на електроенергия и други производства, като, например, топлофикации, амоняк, водород. Така че те също ще влезат в баланс. А това, че ние внасяме ток сега, повече отколкото изнасяме, проблем ли е? За пазара не е проблем. За българският потребител, обикновеният български потребител, за вас е, и за мен не е проблем. Дори по-добре, защото ние внасяме. На борсата влиза най-евтината енергия в системата. Тоест, скъпите производства остават да чакат, както, например, въглищните производства. При нас влиза евтина енергия, сравнително евтина газова енергия от Гърция, вятърна енергия от Румъния. Тоест, това са декарбонизирани производства, които са по-евтини. Те не плащат глобите и затова са по-евтини. А тъй като нашата енергия най-евтината от какво е? От ВЕИ? От ВЕИ най-евтината енергия. Разбира се, ако се сложат всички справедливо разходите за ВЕИ енергията, тъй като те не плащат, например, включване в системата, разходите за интегриране в системата, не плащат за акумулиране. Системата се чуди и той полага усилия за използването на тази свръхенергия, която се генерира на обяд, но вече на време я няма. Всъщност, това води вноса. Това, да, всъщност това обяснете защо на практика енергията от ВЕИ отива в нищото. Не отива в нищото. Те просто даже на обяд в пиковете часове. В Западна Европа има периоди, в които тя е отрицателна. Тоест, производителите на такава енергия, вместо да полагат усилия и разходи за спиране на тези мощности и повторно пускане, тя се изкупува от системата и се прави нещо. Обикновено се използва, се акумулира. При нас нейната цена става много ниска, но тя, защото естественият процес е максимално производство в обедните часове, което има слънцегреене. Тогава има свърхенергия и тази енергия, ако се акумулираше, ако се съхраняваше по някакъв начин, с павец и с акумулатори, и сега има други топлинни акумулатори. Говорите за павец Чирен, който не работи. Павец Чирен, който да се надяваме, че ще почва да влиза в експлоатация постепенно. Ако тази енергия може да се акумулира, разходите за това вече са много високи и затова ВЕИ-тата към днешния етап са много евтини, защото тази цена не се отчита. Ако се отчете разходите за акумулиране и за развитие на мрежата за интегриране на тези възобновяеми енергийни източници, цената на ВЕИ-тата не е толкова ниска, но ние живеем в комфорт, защото все пак ние плащаме по-малко, отколкото. Защото внасяме ток. Да, внасяме. А цената може ли да тръгне нагоре в един момент и кога? Не, от възобновяемата енергия не, защото тя се произвежда без инфлационен натиск върху цената на горивото. Тоест слънцето няма да поскъпне, вятъра няма да поскъпне. Това е просто бъдещето е натам, но с интелигентно интегриране в системата и с акумулиране. Тоест рязане на това върхово производство през деня и неговото изместване в подаване в мрежата по-късно. В рамките на тази конференция, която започва тази седмица, вие ще подпишете договор с Украйна. Да. За какво ще бъде този договор? Ние получихме предложение от украински партньори, от най-големият украински научно-изследователски институт по ядерна енергетика, Енергопроект Киев, който е консорциум Енергопроект, за съвместни действия, за общи програми, т.е. за обсъждане на общи проблеми на ядерната енергетика в България и в Украина. Ще ползваме тяхното ноу-хау за строежа на 7 и 8 блок ли? И това, но и особен акцент в този меморандум, както се казва, за разбирателство са темите с ядерното гориво. Украина има изключително богат опит по използването на горива на Westinghouse. Те са натрупали голяма база данни, така че ние смятаме в тази, също в радиоактивните отпадъци, смятаме в тези области да ползваме техния опит. И в края на разговора, господин Хиновски, излезе новина, че Лукойл вече внася суров петрол от Казахстан, от Ирак и от Тунис. Тоест да очакваме без проблеми март месец да приключим с руския петрол, така ли? Да, това е факт. Ето, това, което говорихме много отдавна, че няма да има проблем, се доказва на практика. Много ви благодаря.
Иван Хиновски е това. Ние продължаваме с новините.